стана, Някой ма? хвърли нещо. Сериозна ли се? Да. По колата? Как? Не знам. Сонче? Значи спокойно. Не се притеснявай, всичко е наред. Не, че въй човек, ама не, аз не видях нищо да... Камерата е видяла, не бой се. Я отби някъде. Ще отбием на манифестация, за тук не е удобно. Въй да ни че падне това върху тебе. Няма да падне, спокойно. Някой хвърли нещо върху колата. Да. Въх. Не искам да се притесняваш.